Аз да записвам. Сега става клип. Сега ще го включим, за да видим какво съм записал. Вау! Леле! Усмихни се. Не снимам. Правя клип. Прави си клип, ето. Да. Даже малко виждам. Даже себе си виждам. Даже Милен виждам. Сега да отидам да видим Илия. Бърго, че бъдете, че искам. Ето Иличо, Сличо, ето го. Стресах се. Но, виждате мен? Виждате ли ме?